От най-добрата алтернатива сред апаратните лифтинг процедури, HIFU уверено се превръща в алтернатива на оперативните интервенции. Поставяне на филари, мезоконци, ботокс, блефаропластика, липосукция, оперативен лифтинг и други. Преди да се подложите на оперативни интервенции, опитайте HIFU – разумната алтернатива. Предимствата на HIFU са неинвазивна апаратна процедура, без намесата на външни вещества, която постига винаги естествен и естетичен резултат, цялостно преструктуриране на кожата и подмладяване, уплътняване и подобряване на еластичността и дълготраен резултат повече от 2 години, без ограничени зони на третиране, лице, шия, деколте, горни и долни клепачи, бюст и тяло. Може да се консултирате с мен и моя екип на Aesthetic Expo на 16 юни в Пловдив, хотел Санкт Петербург. Очакваме ви! Погрижете се за вашето здраве и красота!